Привет! Слушай, нахуй! Вот тук я правил пожарната. Тя малката каяци, давате ли под мен? Не, аз имам каяк просто. Трябва да се научиш да караш, за да се пуснеш тази река. Да. Може да вземеш. Това, че мореш, не? Морето да се мандурка се обратно. А, не. Се е друга. Да правим курсове. Юни месец. Ето тогава сигурно тук направо тихо. А, не, но студен. Абе, ние що не си... Да си свалиме лодката до там и Ани ще ме качи и аз ще прибера бус. Какво? Да си свалиме лодката до поляната, Ани ще ме качи и аз ще прибера бус. Кой да свали? Ние двамата се. А кой ще свали бус? Аз ще кача с Ани, тя нали пази лагера. А, да. Какво да я тварят? А такси отдолу до горе предлагате ли, ако някой дойде със собствения каяк? Всичко предлагам. О, супер. От всичко цигари? Има там на нашата поляна, дето е на моста, има и проститутка. И проститутка? Тя си е место. Еми тя може с някакви разменни... Аз какво ще е предложа там? Може и тя да иска нещо, момичето сега. Не, ти казаха така да не правиш. Добре. Идеалната жаба, просто. Добре. Ани, ти за поляната ли си? Ами, ние да си свалим рафта със сен и ти ще ме закара да си взема бутсата. Напред! Едно... Две... Топ, ти какъв каяк имаш? На Point 65. От тия с глобявите. А, ама той не е за бърза вода. Не, имам от тия, които са затворените също, ето е за бърза вода става. Много е приятен. Чао, чао! Ами тука няма ред! Ако нещо се интересуваш, е на тази страница чути. Да. Там гледаме дати за каяк. Ще видя, ако съм тука в България тогава. На мен и на Авда ми казаха, че е много хубаво. За каяк. На Авда. Трябва да мога да караш поне трета категория река. Че сега е тройка, да умея. Това е фатален. Мен на Панчарево ме учиха, ама то там ще е едно. Нищо общо, аз затова искам малко на ръка. Добре, едно...
Нали? Да, виж бъзичето е там перфектното нас. Окей, хора. Дори че бяхме един отбор. И ние благодарим, беше много приятно. Аз ще му пробавя Емилия само. Подготвили се за нас добро посрещане Пиринското, нали?